Така, да продължаваме с нашия Laravel. Какво ще се отворим? Така, тук имам някаква логика, която като се логна ме праща към Home. Нещо мене тая работа няма кефи. Какво можем да направим? Може да намерим кода, къде е за логването. Аз съм го намерил, контролер, South, логин контролер. И бих му казал да не е към Home, да е към Root. Така, се логаутна. Логин, като се логна. И долу-горе нещата започнаха да работят. Така, да върнем някакво view. Да кажем. Тук ще поговорим малко за Blade Template Engine. Blade, може да влезете в сайта на Laravel. Търсим Frontend Blade Templates. Тук какво ни казват, така и така. Правите това нещо, слагате го там и то долу почва да работи. Аз предполагам да ви го покажа, защото мисля, че ще е точно сега документация, надявам се да тръгне. Как мога да кажем, ако искам в ето тук, да ни показва 1, 2, 3, ами да ми върне някакво view. Ще затворя. Аз ще се открадна това нещо, което съм створил с нощи, views home.blade. Аз мога да скупам браво тук файла. Отивам в ресурси, AppView и слагам вътре home.blade. Аз го имам. Ако отворя този файл, има някакви странни работи. Те си логнат. Как мога да го извикам? Вземам се в контролера. Какво отворих? Нещо return view. Config. Съжалявам за забавянето. Ще взема ето това нещо. Тези неща ще ги разкарам в момента. На индекса казвам върнеме ето това view. Казвам блок, аз ще извикам home. Той е така. С тази точка играе ролята на коена черта. Трябва да видя къде ми е въпросното view. Конфиг няма да ми трябва в момента. Views. Това ми е в главата. Значи викам само home. Искам да видя какво се случва тук. Общо взето, изкарам някакви странни работи, казвам, че съм логнал, така нататък. Всички е окей. Обаче, това наследява layouts.app. Това означава, че в папка layouts има app.blade. Аз наследявам ето този базов. Аз вчера си ги направих с Moisy, но днес ще използвам този. Section Content. И
Тръгвам този контент, впрочем, контейнер, row, div comd, ще го направя 4, това ще го разкарам. Това са bootstrapските работи. И факто ето, това ми вълнува. Ще окей. Надявам се да заработя. Това не съм го проверял с нощи. 8. Къде какво ще се покаже на нашия екран. От ляво окей, от дясно бла. Може да е 3. Тези неща знаете ли какво правят? Трябва да е 12, точно така. Много горе е така. Разделят на секции, ширина. Точно така. Bootstrap, тя е една хубава библиотека. Ще си изкопираме този код малко да се налия съдържание. Така, тези CoMD 12. Тук ще се открадна разни неща от предния проект, защото не се пишат на ново. Layout, subplate. Тук ще се открадна. Не, те не бяха тук. Аз тук ползвах layout. Се открадна ето тази навигация и тя ще ми играе ролята на навигация. Значи имам към Home, което е към наклонна черта, Create Login. Какво ще се случи сега? Да кажем, има логин. Логин ме пренасочва отново. Може да се направим много логаут. Защото аз отивам в логин, той вижда, че съм логнат, ама и ме пренасочва пак към главното. Какво ще случи така? Значи трябва да е логаут. Логаут. Добре, това няма да го правим. Не знам точно какъв е. Аз мога да видя впрочем. Да, една черчка повече съм сложил. Това да е рефрешна. Серия. Добре, няма значение. В момента не е това цел на курса. Ще включи документацията и ще разберете. Имам някакво меню, имам Home. Така, аз в моята база данни съм вкарал някакви статии. Де факто това сътворих вчера. Само че PageMyAdmin, логвам се. В нашата база данни има users. Вероятно това са хората, които са регистрирани. Това е от алта. Имам някакви статии articles. Как мога да взема с Laravel ето тези статии и да ги покажа на екрана на потребителя? Дъпите ми Laravel. Но освен тях, едва някак ще знае много по-добре. Търсим database, get started, това са настройки и така нататък. Може да видите как да се настроите базата данни. Аз съм се настроил. Няма да си губим времето с това. Security Database.
Има едно нещо наречено Query Builder. Има едно друго нещо наречено Eloquent, няма да говорим за него. Каза, че било хубаво. И така, Database, Query Builder. В някаква документация, users е равно на dbtables users get. И звучи ми интересно. Айде да си го вземем това. Ще го сложа ето тук в контролерчето. Само, че в моят случай няма да е. Articles. Таблицата ми е Articles. Get. Да видим какво се съдържа в тази променлива. Ако рефрешна, мисля, това показвал ли съм ви го? Между другото, май да. Това ми принтира в четим вид. Публика. Фатална грешка така. Дара, APHP controllers DB not found. Това какво би могло да ми подскаже, че ми трябва да взема и това и да го използвам. Тези неща са namespace-ови, ние не сме говорили за тях. Преди мен е много бързо и лесно, ще разберете как работят. Това са папките с обратна черта, втора папка и накрая класа, който искам да използваме. Дай да видим, ако използваме ето тези неща. С това контролер. Това работи, няма да го използвам, само DB. Странно. Много странно, ама изглежда, че да работи. Странна работа. Така. Как мога да подам тези статии и да ги визуализирам в нашото view? Ето тук. Това е вчерашния. Само искам да направя нещо. Да ви покажа. Така. Че много ми е голям шрифта, не мога да се ориентирам. Config, тук трябва да има някъде content. Така, това е отгоре някаква навигация, която да я махнали, нека да седя. Ето това нещо yield. Добре нещо. Казвам само едно. Вчера какво съм творил в моето творение. Съжалявам за забавянето. Ресурси, views, blog, layouts. Аз ще взема и това нещо. app.blade. Ще сложа ето така. И това казва в home.blade аз наследявам този файл. app.blade. Не съм наясно с какво е наследяване, говорили сме. Както се наследява в класа, така се наследява темплейта. Казвам, че наследявам този темплейт и ето тук аз мога да вмъкна някакво съдържание. Така мога да използвам един същи темплейт на много места и това сме го говорили. Как да го направя това? Вземам се от тук, header, content, впрочем не. MD9.
да го направя, че да мога да покажа повече неща. Section content. Това може да е правилно nav, защото е навигация това. Ще продължи да работи. Ми изглежда продължава да работи. Не. И долу започна да работи. Така, под тази навигация аз ще взема ето това нещо. Ще го сложа crawl, само че той трябва да е в контейнер, за да се получат нещата. Така, nav, и тук ще сложа една секция, да кажем това отляво, как да го красим, сайдбар примерно. И тук кръстим контент. След паузи не работи. Да, но какво? Не знам. Section show, сега. Може би, защото това не трябва да е тук, това не трябва да е тук, не знам какво ще се получи, стигне ли? Съжалявам. Да върнем малко кода назад. Тук работи, nav. Така. В момента HTML е пълна боза като цяло. Се опитвам да покажа като цяло как се работи с цялата тази работа. Така, добре бе. Какъв ти е проблема? Странното нещо. По някаква причина ми се чупи. Така. Явно, когато го направя да се форматира само кода,
И нещо се чупи. Ще се преживее и това. Така. Ще го форматираме ръчно. Така, това е... И долу-горе работи. Въпрос е... Тези надявам се да не потребят. В този Home, ако изстреляте това нещо, така, в този Blade Template, който викам от контролера, казвам, извикаме View Home. Мисъл, Home е в Views Home. Ако е в Layouts, трябва да напиша layouts.home. Мисъл, няма наклонна черта. Как мога да пратя тези статии тук на View-то? Мога да ги подам като параметър. Да видим работи ли. Да кажем, че работи. В самото View мога да скопираме ето тази секция. За да стана ясно. Това nav идва на това nav. Ако направя едно сайдбар, силно се надявам да отиде в сайдбар. Едем и долу-горе вярно, че работи. Обаче тук виждам друг проблем. Ако напиша как мога да аз му пращам масив. Как мога да го завъртя този масив? Да видим. For. For за радара, как мога да го направя в... Къде сме време тук? Database testing. Тук сме в Query Builder. Търсим Blade Templates. Търся For. Как се пише ForSkull в Blade? Дара, глупости. Ето. Ето тук имаме if-ове, имаме и ForSkull. Аз ще взема и този ForSkull. Не, впрочем, не е точно този. Аз ще открадна и този ForSkull. Стрелям това. И аз какво подавам тук? Подавам articles, обаче не го подавам правилно. Това изисква да бъде да е масив. Така, ето каквото напишем в ключа на масива, той идва като променлива ето тук. Ако напиша articles, като article. И прямо тук искам да покажа името на статията. Title беше. Да видим какво ще се случи в нашия случай. Долу-горе показват се. Бих им сложил един BR за кръста. Не че не се получи отвратително грозно нещо, долу-горе работи. Обаче
Как да го направим малко по-хубаво? Аз се замислям. Home, трябва ми някакъв контейнер. Какво ще напишем? Само контейнер няма да стане. Трябва ми ред. Трябва ми colmd 12. И тук може да кажем, че ще е някакво заглавие. В случай нищо не сме казали. В наша би трябвало да сложим заглавието. Аз тук ще сложа на H1. Бургас Лаб. Долу-горе появи ми се. Би го сложил в един div. Това е HTML, не му обръщайте внимание, не е тема на курса. HTML, CSS, долу-горе, получи се някаква работа. Така, долу-горе Богане, да кажем, ще работи по някакъв начин. Аз обаче тези искам, които ги взех от базата данни, да са линкове. И като цъкна на тях, да прочита статията. Мисъл, редно е. Щом правим сайт, и веднага го слагам в една ата. Хрев равно на... ще стане така за сега. И долу-горе линкове са. Трябва накъде да ги насочим. Дадем какви роутови имаме. Ми са описали articles. Би го направя article. Article. Долу-горе работи. Този артикъл хрефа би го сложил, ще се взема от и тук. Къде отиде? Това нещо ми води винаги към рута на проекта. Защото първо аз тук може да ме случая, не знам си какво там публик, може да е навряно в 5 папки навътре. Въпросът е, когато се кача на сървъра, линка да работи. Да не ходим ние навсякъде, да променим, ще кажа, article, наклона, така вземам title. Особено не знам това дали го обясним добре. Взимам, в този title взимам тайтъла на всяко нещо. Като линк ще му задам ID-то. Така сме окей, нали? ID. Така, рефреш. Опа, какво се случи? Това имам артикъл, обаче това е едно, къде отива? А сега да видим какво може да направим. Отиваме с нашите роутове. Тук, чаем какви. В блок контролер имам create store show. Ще го заведем в show.
ще разкарам тази анонимна функция и ще кажа блок контролер. Само, че този път няма да е индекс, ами ще е show. Какво се случва? Отново не работи. Ако направя ето така, и на самия стана период. Да. Нещата долу-горе почнаха да впасват като цяло. Почна да работи. Надявам се, да. Ще идем в контролера, ако направим и така. Чудесно. Долу-горе вървя. Аз бих си върнал същото вю. Да видим какво ще се случи. Просто така. Ето тези параметри не се появяват. Сега да ги махнем, какво ще се случи. Не, трябва да ги има. Трябва да се взема и статиите. Копирам така код, защото няма време да пиша. Нови долу-горе, където и да цъкна, всичко е окей. Какво искам да направя в случая? Искам, ето тук в... къде бяхме? Където е съдържанието, в този ще направя една секция Content. Ще разкарвам тези неща. NetBeans прекалено много ми помага по някой път. Така е. Искам ето тук да ми се покаже всяка една статия. Като цъкна и това да се променя. Какво мога да направя по въпроса? Мога. Тук имам някаква ID, имам статиите. Мога да подам втори параметър, който е article. Това ще е равна. Articles, ключ, помената ID. Нали окей така? Само да проверим. Какво направих? Пропусна грешка ли написах? Да, изпитвам се да ползвам масива преди да съм го декларирал. 0, 1, 2, 3, 5, 6. Добре, няма да го правим така, защото е тъпо, защото не се прави така. Правилно, ще декларирам една променлива article и ще я подам ей тук. Обаче да питам Laravel как мога да сложа една where клауза. Къде е това ID, то е еди какво си. Писали документация, query builder, where клауза. Как ми правя where еди какво си. Така. Преди get слагам where клаузата, където ID е равна ID.
Да видим какво се получава на практика. Идва ли нашата статия? Имам сайт 9. Наклон на 3. Изглежда окей. Обаче проблема е, че тук имаме едно нула. Тя винаги е първа статия, подаем само една статия, ще дадем нулевия ключ. Така, мога да подредим талаш. F5. Сега, където са тия драсканици, мога да кажа стрелкичка, защото обект, примерно контент. Да, работи ли? Изглежда да не работи. Нали така? Не са еднакви. Вчера имах същия и то показва последната. Това не направих. Верно да сложа един параграф. Даже май най-добре. Това работа не ми харесва. Вчера ми се случи същия проблем. Не спомням точно го оправих. Значи... Ще се отворя кода и да го видя. Clients, Home... Не сме тук. Create next. Странно. Не може да не стане някаква глупост. Ключно. Това откъде идва по дяволите? Да, той е тя, но защо не се появява като в... Ето тук, въпросната арт статия. Статия с ID. Не. Дадем го само поръдка.
казах ви, че се излагам днеска. Какво да се прави? Всичко вървеше гладко. Щяхме се притесним, че до нас не се получава. Нормален са. Говори различните изследвания. Но това е, че не му разбрам на този фреймворк. Complete article. Вчера по същия начин се получи, се оправи по някакъв начин от само себе си. Кодът беше абсолютно един и същ, просто с автоматично програмиране. По някаква причина. Това от някакъв кеш ли? Няма да заработиш. Да има значение на кое място съм. Section, content and section. Nav, title, someone, content. Защо? Непонятно ми е. Content, section. Абсолютно същото е. А така работи между другото.
кой ред. Съжалявам, ще покажем само една статия. Не мога да разбера какъв му е проблема. Продължаваме нататък. Така. Какво остава да направим? Трябва някъде да ги пишем тези статии. Правилно такова в Create. Програмисти са мързеливи хора. Правилно. Не, тук долу сме. Ще хвана Home. Не, впрочем ще хвана и това нещо. Ще го изкопирам и ще го сложа в Create. Ще кажа на Create да ми вика същия контролер, само че Create. Да видим. Тук не подаваме ID. Друго исках да ви покажа. Какво да направим, ако подадем тук някакво ID от нещо от сорта на ей това. Айде да направим 10 минути почивка.